Сега ви представям интервю с бившият вицепремиер по управление на европейските средства Атанас Пеканов. Взехме го преди 2 дни. С него говорихме за членството ни в еврозоната, по-скоро за отказа ни за членство в еврозоната, за плана за възстановяване, който изглежда, че ще изгуби много пари, както и въобще генерално за развитието на страната и Европа. Чуйте, беше интересно. Господин Пеканов, говорим си малко след като Европейската комисия, Европейската централна банка публикуваха конвергентния доклад за присъединяването на България към еврозоната. Отрицателно становище не е нещо, което не очаквахме, въпреки това продължава да бъде неприятно. Вече са над 17 години България член на Европейския съюз и оставаме далеч от куба на богатите, така нареченият куб на богатите. Няма да ви питам за мнението ви за еврозоната, мисля, че е ясно за всички, но какво губим от забавянето? Губим на първо място и това е много важно да се разбере, защото виждам много страхове, че ще загубим суверенитет, когато влезем в еврозоната. Напротив, с това невлизане губим суверенитет. Какво имам предвид? Миналия месец, не, всъщност преди няколко седмици, Европейската централна банка взе последното си решение за това какво ще се случи с лихвите. Това решение ще бъде прехвърлено и в България, защото сме в валутен борд, ние репликираме паричната политика на ЕЦБ. Но ние нямаме представител там, ние не участваме в това решение. Други участват. Много добър пример е как някои от най-малките страни, но с много силни и активни гуверньори, които са част от управителния съвет на ЕЦБ, защитават една или друга позиция. Тоест няма нужда да си най-голямата или най-важната страна в еврозоната. Факта, че си там на масата, значи, че ти определяш решенията. В момента ние за все още една, надявам се не повече от една година, ще бъдем извън тези решения, някой друг ще взима решенията за нас. В допълнение на това, разбира се, са и икономическите загуби, но за мен важното е политическата позиция, която губим, да определяме сами бъдещето си, а не някой друг да го определя. Политически ли е всъщност големият плюс, който България ще получи от членството си в еврозоната, защото икономически ние до голяма степен консумираме така или иначе ползите от обединената валута? Само че сигнала към инвеститорите, към големите международни банки, които финансират страната, е съвсем различен. Предимствата са политически, геополитически, институционални, защото това ще засили според мен институционалната рамка и ще донесе и още реформи влизането в еврозоната, защото ще трябва да бъдеш на нивото на другите ти партньори, с които още по-често ще трябва да работиш. Но върху това обаче идват и икономическите позитиви, честно казано удобство. Удобство да не трябва да заменяш постоянно пари, да не трябва постоянно да плащаш в крайна сметка транзакционни разходи за всичко това и в допълнение на това повишаване на кредитния ни рейтинг, нещо, което виждаме във всички страни, а всъщност чуваме и обратните предупреждения. Ако нещо стане и се откажете, решите да не влизате, това ще навреди. Забавянето до момента означава, че ние сме с единия крак вътре и това значи, че винаги може да дадеш и назад, което според мен е по-скоро негативно. Доклада беше споменат. От една страна трябва да кажа, че ние не изпълнихме критериите. Критериите отчасти може би не са достатъчно добре измислени за тези времена. Времена на изключително висока инфлация, която не може да падне много бързо, толкова бързо, в този размер, в който се очаква. Но тук трябва да кажа, че освен, че Европейската комисия не прояви такава гъвкавост, което може би е правилно, все пак има правила и начин на правилата да действате ти да ги кажеш и винаги да държиш на тях. От друга страна, с оглед на тези правила, смятам, че и правителствата не направиха... Мислите, има история да не държи много-много на тези правила. Съгласен съм. Затова казвам, че имаше вариант, може би малко по-меко да се гледа на тези числа, но и смятам, че българското правителство не успя да направи достатъчно в тази връзка да, колкото се може по-бързо, да олекоти инфлационния натиск. Всъщност тук се намираме в края на една конференция, страхотна конференция, смея да кажа, на Съвета за икономически анализи към Министерски съвет. Това са професори, икономисти от цял свят се събрали тук и дискутират от 2 дни. Това са светила българи и не само българи в икономическата професия, дискутират предизвикателствата пред българската икономика. Вчера имаше много интересно представяне. Международният валутен фонд представи последния си доклад по член 4. Те всяка година изготвят такъв и едно от заключенията беше, че фискалната политика е била прекалено експанзивна в последната година, което означава, че е бутала инфлацията на. Трябва да превеждам за нашите зрители. Това означава, че бюджета има твърде много разходи за момент, в който се борим с инфлацията. Точно така. Не казвам, че това е лошо. Аз винаги съм поддържал политики, които водят до по-високи доходи, но в крайна сметка ти трябва да решиш какви са твоите цели. Ако твоята цел е да усмириш инфлацията, ако имаш прекалено разходен бюджет, това ще донесе повече инфлация. И аз много съжалявам, между другото, че
Министерство на финансите, например, предишното управление не се слуша в такива съвети, не е и разговаряло с, както казвам, тук има светила, българи, които са доста важни. Дори напротив, бившият финансов министър твърди, че бюджетът е инфлационно неутрален. За да приключим с еврото и еврозоната обаче, кажете ни според вас кой е по-добрият вариант. Разбрахме, че България ще поиска извънреден конвергентен доклад в края на годината или в началото на другата. Да влезем по средата на 2025 година и да влезем като почти всички, бих казал даже всички държави, които са влизали до момента от началото на новата календарна 2026 година. Първо място смятам, че няма проблем в това да поискаме извънреден доклад. Може би не е най-правилно да го поискаме 3-4 месеца след като са ни отказали. Просто не изглежда добре. Може би трябва да изчакаме, за да сме сигурни, че той ще бъде позитивен. Защото през тази, преди една година аз започнах да казвам, че вижте, не очаквайте през юни 2024 да получим позитивен доклад, просто защото има числа, които показват, че инфлацията няма да спадне толкова бързо. Да не даваме отново такива очаквания, че след 3 месеца ще може да поискаме извънреден доклад, но да, тогава, когато сме изпълнили условията, може би е редно да поискаме такъв. Въпреки това, аз по-скоро апелирам да не прекаляваме с такива, за мен това са изхвърляния, да кажем, средата на годината до година ще влезем в еврозоната. Има причина, нито една, както казахте правилно, нито една страна да не е влязла по средата на годината. Тя е отчасти техническа, отчасти за удобство на хората. Доста е сложно да имаш до 30 юни една валута, на 1 юли друга. Календарната година е логичен завършек на даден период, както статистически, така и по отношение на всякакви бюджети. Счетоводно, да. И смисъл, смятам, че нека да не правим най-ексцентричния подход. Съвсем нормално е да влезем на 1 януари в следващата година, след като са ни одобрили. Господин Пеканов, голяма част от вашата политическа кариера до момента премина в борба с така наречената план за възстановяване и устойчивост. Вие бяхте служебен министър, отговорник по разходването на европейските средства. До голяма степен настоящия дизайн на плана е дело на вас и на вашия екип. Когато напускахте министерството, предполагахте ли, че България ще се превърне в единствената държава в Европа, която почти сигурно няма да успее да вземе над 90% от сумите, които бяха разпределени за нея? За нашите зрители само напомним, че България е взела около милиард и нещо в левове до момента от възможни 12. Това не е напълно коректно. Значи първото плащане, то беше 2,7 милиарда лева. То дойде през декември 2022, малко повече от това. 1,3 милиарда в евро. В евро, ще се кажа. Да, които са около 20 и няколко процента сме взели. Истина е обаче, че съм доста притеснен за това дали ще вземем въобще повече пари. Другите страни, трябва да кажем честно, също не се справят кой знае колко добре, също се забавят, но от страните, които получават много пари спрямо относително малката си икономика, да, ние се справяме най-зле. Кво имам предвид? Холандия, Австрия, Германия, те не бързат, но те за тях няма такова голямо значение. 30-40 милиарда за германският бюджет на година. Точно така. 4 трилиона не е особено. Другите страни, Хърватия, Гърция, Италия, Испания, тези, за които наистина е много важно да получат свеж ресурс, те вече са на трето, четвърто, дори и пето плащане. Така че да, нещата не се движат по най-добрия начин, да не кажа, че са доста плашещи в момента. Големият въпрос е защо? Бяха направени много грешки. По принцип, плановете за възстановяване и устойчивост може да се търсят много виновници. От една страна, трябва да съм честен, смятам, че министър на финансите Василев не обърна достатъчно внимание на темата. Ние сме виждали по други теми, когато е имало желание, нещата са се движили. Нямаше достатъчно желание, както и фокус върху тези средства. Може би, защото се е вярвало, че подходаше както преди. По кохезионната политика никога не е имало проблеми да си получаваме парите и сме се справили. По плана за възстановяване това не е така. На второ място, да, парламента не придвижи някои от законите, но все пак имаше мнозинство парламентарно до март месец и то е отговорност на тези, които имат парламентарното мнозинство, да убедят парламента да си свърши работата. За мен също не е било лесно, докато бях служебен министър, да убеждавам парламента, където аз не съм имал подкрепа, тъй като не съм бил партийно лице. Всички партии в общи линии не бяха доволни, не искаха да гласуват тези закони, но гласувахме някои от законите. Когато Зарков кара закона за главния прокурор, той в крайна сметка беше гласуван. Това изисква много работа и убеждаване на парламента и на политическите партии, дори когато не искат да свършат тази работа. Това на второ място. И на трето място трябва да кажа, Европейската комисия също е доста стриктна. Тя смята, че всичко трябва да се случи така, както сме се разбрали през 2021. Което не винаги е възможно, което води също отчасти до забавяне или неизпълнение. В момента има за следващото плащане неизпълнени реформи. Това, което е страшното, че ми изглежда, че се оформя мнозинство, което казва, ние не искаме вече тия реформи да ги правим, тези пари не са важни. Което означава, не искаме тези пари. Точно така. Поправете ме, ако грешено,
сумите, за които би трябвало да получим и ние и всички други държави в Европа по плана за възстановяване и устойчивост, дойдоха след първият в историята кумулиран общ дълг на Европейския съюз. Сега има ли възможност, има ли такъв шанс България да, тъй като ние сме държава, която е част от този общ дълг, да плащаме за дълг, от който не сме получили сумите, които сме би трябвало да... За момента такъв риск няма. Защо? Защото всъщност дори още не сме се разбрали на европейско ниво как ще бъде изплатен този дълг. В момента сме взели общ дълг, той ще започне да се изплаща чак през 2030 година. Има още доста време, докато се уточни кой колко ще плаща и най-вероятно всяка страна ще плаща обратно това, което е взела. Тук не е риска в това. Риска е в това, че трябваше да се използва този момент. Казвам, други страни го правят по-успешно. Не всички. Има други страни, които не го правят, но има страни, които го правят, за да правят именно тази трансформация на икономиката си. Но мен ми изглежда, че се отказахме от нея, защото работата е много тежка, защото реформите не са популярни. Една Румъния използва голяма част от парите, за да трансформира своята електроенергийна преносна система. Нещо, което е изключително важно за всички държави в регионите. Видяхме какво се случи в Черна гора. Нашата система също е претоварена, не го казвам аз, казва го шефът на електроенергийния системен оператор. За такъв тип реформи ли трябваше да отидат парите? Също. За мен е скандално, че една година горе-долу беше кабинета Денков, те имаха възможност, имаме още пари, които дори не сме поискали. Има още 1 милиард по така наречената допълнителна глава RePowerEU. Тя беше въведена преди 2 години. Европейската комисия каза, вижте, има трудности с енергийните източници, с енергийните системи в Европа, трябва да дадем още пари от общия фонд на страните членки. България още дори не е казала за какво ще ги използва. Преди една година, преди да свърши служебния кабинет, ние предложихме някои проекти. Дали са ги харесали или не, това е отделен въпрос. Част от тези проекти, между другото, бяха именно за електропреносната система. Защо? Защото тя има нужда от модернизация. При внедряване на толкова много възобновяеми енергийни източници, тя не издържа. И можеше всичко да налеем в това, или пък отчасти преди месец имаше една идея. Да кажем, че е относително добра, голяма част от парите да отидат за саниране. Министър Василев го каза, но не предвижи това нещо и съответно една година след като трябваше да сме го направили, все още нямаме, дори не сме поискали тези допълнителни средства, а те трябва да бъдат изразходени до 2026 година. Преди малко споменахте, че Европейската комисия е изключително стриктна по отношение на спазването на критериите за изпълнение на плана за възстановяване на устойчивост, но комисията не е толкова стриктна по отношение на изпълнение на други бюджетни правила, фискални правила вътре в комисията. Например, въобще изглежда, че не е интересува, че има поне 5-6 държави, които имат изключително висок дълг спрямо брутния вътрешен продукт. Изключително държави нарушават правилата за дефицита. Задам ви въпроса като икономически, но не е. Не е ли част от този тип лицемерие, това, което вбеси хората на последните европейски избори и ги накара голяма част от тях да се отдръпнат от традиционните партии и да отидат в крайно дясното? Дайте да почнем от там. Критиката е, може би, на място, но трябва да кажа, че от друга страна, трябва ли ние да критикуваме страни, които решават, ами трябва да инвестираме повече и затова понякога ще акумулираме повече дефицит. За момента пазарите финансовите не ги атакуват, не казват дълга ви е неустойчив. ЕЦБ беше на ръба да интервенира във Франция и да купува облигации миналата седмица. ЕЦБ със стъпките, които прие в последните 2 години, отчасти да, въведе една гаранция, която обаче за момента финансовите пазари не поставят под въпрос. Тоест, те не казват, това, което ЕЦБ прави, е неустойчиво, точно обратното. След пандемията особено, пазарите успяха да устоят на този натиск. Действително, в последните 2-3 седмици от началото на политическата криза, да кажем, във Франция, имаше движения, които започват да задават този въпрос, но за момента не сме видяли такива шокове, а преди 10 години имаше огромни шокове, които ни караха да се питаме дали някоя страна няма да излезе от еврозоната. Такива неща в момента няма. Дали резултатите от евроизборите са резултат от някои действия? Да, институциите не винаги действат оптимално. Хората е правилно понякога да не годуват. Аз също казвам, че аз подкрепям зелената сделка. Обаче, ако хората си мислят, че зелената сделка е само бюрокрация, да им забранят двигателите с вътрешно горение и да им забранят газовите бойлери, е нормално хората да не го възприемат. Ако тя е нови работни места, повече инвестиции, между другото, в щатите, това е, което виждаме. Зелената сделка е главно нови инвестиции в производство. Мощности, дали за соларни панели, дали за електромобили. Европа трябва да тръгне по този път. Без такава индустриална политика ние ще продължим да изоставаме. Вече така или иначе изоставаме сериозно от Китай и Щатите. Надявам се, че няма да си позволим същото и в следващите години. Вие сте австрийски възпитаник. В Австрия евроизборите бяха спечелени от евроскептичната партия. Това създава сериозни проблеми за България и Шенген в бъдещето. Кажете ми обаче, наистина ли австрийските граждани, вие комуникирате с тях? Имат такова отношение към България или чисто на политическо ниво? Мисля, че имаше политици преди,
в историята на Австрия, които създадаха една среда, в която е лесно да обвиняваш други за проблеми или за страхове, които се събират. Не казвам, че хората не са прави да имат страхове за своята сигурност. Но, пък от друга страна, живея в Виена от 15 години, не бих казал, че се чувствам по-несигурен, отколкото в някой друг, друга голяма столица или дори по-колкото в България. Но в хората се наслояват страхове, понякога някои политици ги използват. Истината е, че темата с балканския маршрут, че много емигранти влизат в Австрия през балканския маршрут, беше отворена и голяма тема за Себастиан Курц, когато той беше канцлер. Това създава страхове в хората, които след това водят до такива лоши последствия за нас. Така че хората се притесняват. Съгласен съм, че може би с времето подценихме тази тема. Сигурността, в същото време и отбраната, Европа не правеше достатъчно. Резултатите от евроизборите със сигурност обуславят в следващите години да правим повече и това според мен е отчасти правилно. Но това не значи да правим неща, които са нечестни. В случая смятам, че ветото срещу България за Шенген е относително нечестно. Ако има проблем с Шенген, ако има проблем с външните граници, по-скоро трябва да се борим за общи подходи, които да ги разрешат. Между другото, миналата година президента Радев, той доста често се срещаше с канцлера Нейхамер, едно от нещата, които направиха, е да убедят Европейската комисия да дадат повече пари за външните граници. Нещо, което е общ проблем, но доскоро Европейската комисия казаше, страните, които са по външните граници, те трябва да го решат, защото така се е паднало. Не е така. Общите проблеми е хубаво Европа да ги решава заедно. Накрая, трябва да ви върна към българската политика, това, което се случи тук на последните избори. Не искам да коментирате отделните резултати, но мъртво ли е лявото политическо пространство в България? Има ли място за нова левица? И най-вече, ще се роди ли такава нова левица, която да отчита новите реалности на левите хора в Европа и в България? Защото в момента има една голяма лева партия, която се държи като национал-социалистическа. Ами, според мен, национал-консервативна, така да кажем. Крайно време е, според мен, да се роди модерна, адекватна, лява социал-демократическа партия. Защо? Защото на първо място такъв е повея на времето. Ако видите по света какво се случва, говорим за индустриална политика, говорим за субсидии, говорим за защита на заетостта. Зелената сделка трябва всъщност да включва още повече защита на заетостта, но има фондове, които са в тази сфера. Зелени политики. Това са по-скоро прогресивни политики. В целия свят те доминират. Виждате, че дори ЕНП, всъщност в последните години беше мръднала много по към центъра, социалисти, зелени. Ще зрители, тъй като много хора сега ще кажат, до сега говорихте, че има крайно дясна вълна, пък говорите сега за леви политики. Всъщност масово крайно десните, както ги наричаме в Европа, имат леви икономически политики. Отчасти да, имат политики. Там има голям спор. Това е много интересен спор. Голяма част от сегашните консерватори казват, не искаме общ дълг, искаме всичко да остане национално добро, защото за тях е по-важно. Как да го кажем? Европа на отечествата, по-важно е всеки да прави за себе си каквото реши, отколкото общите икономически политики. Така че там има разрив. Има място в България и чувам хората, които казват, трябва някой, който говори за големите ни проблеми. Доходи, демография, регионална политика. Между другото и на тази конференция това са проблеми, които са ясно отчетени. Доскоро подходът беше световния. Ами пазара ще реши тези неща. Там, където няма достатъчно работни места, те ще станат по-ефтини и ще дойдат нови фирми, които ще ги открият. Видяхме, например, в пандемията, че пазара понякога не ни помага да решим проблемите, всъщност ги задълбочава. Множество пазарни интервенции бяха направени в последните години и това обуславя тази нова политическа икономика, която политика, която е малко или много лява. В България аз не виждам някой, който да я защитава от левицата. Защо? Защото те се занимаваха в последните години по-скоро с други казуси, които за мен бяха абсурдни. Не случайно съм ги критикувал, не случайно и такива са техните резултати. Добре, много ви благодаря за това интервю. Благодаря.